Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще видите как минаваме най-новите три мисии. Това, което разбрахме от тях, че са доста леснички, но се изкарват адски много пари, така че ако нямате, може да ги пробвате. Преди да започнем, не забравяйте, че линк към тениските на GTA ще откриете долу в описанието, също така ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Сега трябва да отидем до Warhouse-а. Изчакайте ме, събрах половината дървета. Бустър, защо скочи? Да си викне кола, че ми се прави нещо. Пъпи се! Да се! Нямам храна! Това се хилвам вече, няма ми броня. Ние вече сме тук. Еми... Нищо, чакайте ме. Не, крадец, крадец! Не, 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 не! Ще ми замине колата и гадини! Какво се случва тук? Боже, не ви е срам! Заклещихте ме! Добре, елате на чекпоинта, бе. Еми, да, моята кола беше до тук. И моята. И на турбо като гледам. Браво! Е, нищо. Монстърчето тук. Чакай. Тига, бе. Не мога да ти спукам гумите. Оставете ли пенумбрата, чакай ще помогнем на турбо. Айде! Сега и неговата май замина. Давай. Баситвата ще ти първо в океана. Гле го сай монстъра, не може да си измъкна там. И така си мисля. Team Lives 0, окей. Вече нямаме право на грешки. Абсолютно. Добре, ще дойде преди колата ми. Не, не, не! Турбо ме дей! Не, влизиш колата! Айде. Не, значи чакате да се оправя. Никой няма да те чака, идвай! Така, охо... Плювам си това розум. Трябва да ги изривим, нали? Мале... Абе, кой активира? Вие нормални ли сте? Ми кажете. Аз ще изрива ето тази тук. Натам има още. Чакайте. Идвам, ето така. О, количке. С богом. Взривихме всичко. Сега трябва да отидем натам. Хайде, бързо, бързо. Тичайте. Така, слизаме надолу. Крадец, ще те помоля да разкараш тази базука от тук, защото ме е страх. Ау, я вижте къде сме. Въй, и тези ли трябва да взривим? Охо, това е мое, това е мое, не! Крадец, защо? Остави нещо и на мен. Не, честно, ти взриви всичко. Изчакайте, изчакайте, връщаме се, връщаме се. Какво става тук? Монстра заби. Не, сложих си парашют. Ух! Разглежда яко. Трябва да дойдем на изхода, елате. Мале! Интересно е, че ги взривихме, пък реално няма нищо. Ни пъкнахме. Колата ми я няма. Сега нямаме коли. Идват. Ууу, той идват, обаче ние нямаме коли. Това е проблема! Човек много са... Мале, взривявайте! Парадите ще взимам. Дайте да вземем, да, наистина някоя кола, бързо. Аз вземам тази. Абе, махай си, това е моята кола. Пазете ме, пазете ме! Не, твоята! Пазете ме! Така, аз взех едната! Турбо качи се, Бързо кола. Лив да еди, чакай да се и качвам се. А така, страхотно. Ще умре! Защото във секо му стави на половината ми кръв в началото. Чакай, ти не ни трябваш и без теб ще завършим. Така, монстъра спектейтва. Ти гад. Жертвахме монстъра. Айде, измъкнахме се. Мишен пост. Изи. Айде да ходим с кола от улицата. Ето тази е страхотна. Най-добрата. Мале! Аз карам. Ужас. Не, аз карам. Добре бе, караш ти. Добре бе, ти караш. Добре бе, да ви трябва да се обикнах. Къде?
Не, количката ни! Айде са, не стреляйте, не стреляйте, не стреляйте! Изчистих звездите! Казах не стреляйте! Не стреляме. Прибери това нещо вътре, моля ти се! Пак ни подгони полиция! Айде турбо! Е, какво айде турбо? А колата ми? Каква кола ти беше с мотор? О, ти сте чудеса! Човек, какво става тук? Не, как извеме? Въй, слизай, слизай, слизай бързо! Аз съм бялата! Не, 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 не! Разкарай се от тук! Майко! Що за чудовище? Въй! Васето лефна? Вие лефнахте. Каква? Да, бъгна, трябва да го правим на ново. Васе, отивай на червената да сме си цветовете. Чакай! Този нещо ме пита. Подколи ме, подколи ме, подколи ме! Мале, само се доближих! Бой! Чакайте, чакайте! Ще взема червената. Бързо, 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 бързо! Проблема, аз нямам експлозиви. Така. Абе, кой е пукнал first person, бе? Качих се. Никой. Никой. Прави си го пръв. Добре. Бързо! Към тези, към центъра, нали? Ууу! Дайте летището да изчистим. Елате за летището, там съм много. Окей, идваме за летището. Какви са тези коли? Аха, окей. Бързо! Гранати! Така! Не бе, не гранати, мачкай ги бе, мачкай ги. А, да ги мачкам! Ама аз гранати хвърлям. Абе гранати. Нищо да е. И така става. Пак работи. Мале, какви сме чудовища. Не, гърмете, че ще ми гърмете, сега скочи. Ей, тук остана една кола. Така. И тя е мъртва. Давайте към другите. Тази кола ми харесва. Чакай, аз опитах да те изхвърля. Взривих полицията. Мале, унищожена е. Всичко взривяваш, бе. Какво правите вие двамата, ако не е тайна? Я да видим кой ще взриви тази кола. Добре. Това беше интересно, аз мога ли тебе да взривя? Не. Ууу, това заболя. Ето тук. Мале, гледай са, засилвам се и през... И трите, хайде, Така, заминаха тия. Ох, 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 ох. Давай, гази, мачкай, тежко. Някакви стрелят там. Така, тази тук все още е жива. Трябва да умре. Готово. Ох бе, монстър е не отзад, не отзад. Тази клада не е вътре някъде? Вътре, влизам да убия. Чакай. Васе, махни се. Не, не спре, ме гасиш. А, крадеца слезе. Крадеца слезе спокойно. Готово. Качвай се. Мой си. Взимам му синя саско. Бягайте сега, бягайте. А, то се показаха нови. Нови, да, да, да. Монстъре! Пречиш ми ти, гад! Ей, тук има много коли. Искам да дойда. Искам, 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 искам. Откъде се влиза? А, той е отпред. Тук е шафтери трябва. Така! Хайде, хайде! Мои са тези! Оу! Монстъра с забивка! Браво, монстъре! Всичко е унищожено. Тази вътре ще ни трябва гранатка. Нека хвърлим. Ей, така. Аз искам да изкарам една последната. Айде де! А, готово, взривих я. Крадец, не мен, мачкай колите! А, сега трябва да отидем на някакво място. Който е последен губи. Който е последен губи, добре, добре. Както кажете. Ох, боже, това е отвратително. А който е първи, се смея на последните трима. Макси. Чакайте, че помогнах на крадеца. Това не е честно! Аз бях най-далеч, гадини! Бързо, бързо количка е! Монстър е по причина крадеца! Няма да пречи! Той сам си попречи. О, готово! Тук стара катастрофа! Не, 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 не. Аз пак съм прецакан. Вие какви сте гадини! Я да видим сега какво правят гумите. О, това е satisfying! О май гад! Вай, мега яко е! Монстре, здравей! Мале! Не, ще ме кача в цистерната. Ама аз няма да бъда последен, така че... Сбогом.
Мотни Васил. Не. Мен никой не ме пипа. Аз ще вляза от насрещното, за да стигна по-бързо. Така. Хайде. Няма. Ще съм втори, съжалявам, монстре. Няма да минеш пред мен. И готово, втори съм. Така. Крадеца е последен, да му се смеем. Лад! Сега какво трябва да... Нищо трябва да... Не! Дайте разкачим на покрива, Не! Къде намери да го паркираш? Айде, загубихме. Дайте ли сега? Как избягах? Мене спряха да ме гонят, не знам кой още го гони. Ето тук. Така, аз съм готов. Моят е доставен. Готови сме! Така, аз ще се кача в този прекрасен автомобил. Защо отиде за моето, добре? Ми добре, разменяме си колите с друго за момента. Аз знаех, че ти това ще направиш. Ох, аз като гледам монстъра как кара човек, ай го! Чай са. Спирано. Трябва да слезем долу. Не бе! Гери как! Добре, аз качам. Не, не е долу. Не е долу, тук са колите. Къде тук? Това е импаунд лот. Аха, ето го. Ууу, човек. Това има много куки. Да, това ще боли. Айде, подгониха ни. Така, бързо да ги вземаме и да се махаме от тук, че ще ни разбият. Това е бронирано, стреляйте отзад. Не. Ние трябва да докараме. Крадеца умря. Горкият крадец. Аз ще взема ето този. А, чингел. Така, взех го. И... Крадец, качвай се, къде си? Бързо. Така, аз съм отвън. И направо тръгвам да бягам от тези куки, че изобщо не ми харесват. Трябва да отидеме отново на пристанището. Това ще бъде лесно и бързо. Не, трябва да загубим куките. Е, то там ще ги загубим, споко. Аз като гледам пред мен няма. И ето сега, леко ме загубиха. Ай! Лошо. Всъщност има. Добре. Ще го мисля, когато стигна там. Човек, има твърде много полиция на пристанището. Ама той хеликоптер ни гони. Така няма да се получи. Да, прав си, трябва да се разкараме от тук бързо. Отдолу под моста. Хеликоптера, ще ме види ли? Не ме видя. Кеси ме. Добре, аз ги загубих. Аз още не. Всеки момент би трябвало. О, готово! И мене вече не ме преследват. Господин полицай, няма нищо притеснително. Допреди малко ни гонеха, сега минавам пред тях спокойно и да, а турбо, ти да не се блъсна в него. Не, човек, чаках да си мина в негото, но казах му, че така не се кара. Помощ, аз къде се скъга? Така. А, гледайте го моста. Човек, той е слязал от колата и се качи на покрива, бъзло. Маля, как оцеля, не знам. Човек, полицая ме напсува! Това нормално ли е? Да. И аз го чух. Не, какво правиш, бе? Ей, господин полицай, това ме... Той ми открадна колата! Полиция! Ела тук, ела да гоним полицаите. Чакай, аз имам определено място. А, да, той е тук. Ела да гоним полицаите, аз... Само крадеца ли не е избягал? Да, аз си викам колата. Чупиш, бе. Охо, минахме я. Колко ли ще получим? 30 000. Тази мисия може да се фарми. Това е много пари и е много лесна. Както ви казах в началото, лесна работа и лесни пари. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!